Този път имам и текст. Зимен град, вчера падна сняг, нощте и е мрак, стуте и още как. Виждам пак блокове стотици, моите братя птици как летят и кръжат около будката за пици. Искат да са сити, но нямат вкус, биха яли кус-кус от казана. Няма драма, те са си такива, гларуси от глина. Аз обаче бива ли така с късмет за трима, 4 листна детелина, да съм се родил стъклен. Това е пъклен план за моята съдба, паднал на земята щупена глава или пък печен пълнен гларус с чубрица и мая. Затова сега на мисия отивам, измислих я изкивам. Отворена врата и мирис на храна се носи на подноси. Към моите ноздри гларусови грозни под въпрос е дали ще може птица да изпроси храница от тази душица, която твори цяла манджа една. Едва ли то си е така, хората са странни. Към котки не, но към нас са безпощадни. За тях сме твари гадни, дори да спим на гари и да сме гладни, пак сме кът чалгари, досадни. Но трябва да се пробва, не вярвам да се трогва човека от птица подла проклета, не смогва да шета. Изсипал огромна шепа, пипея в тенджерата с котлета. Човече, край на куплета. Брат, ще пееш за някакъв гларус, бе. Брат, гларус, бе. Някакъв гларус, бе. Гларус, бе. Брат. Не пея за гларус. Гларус. Аз съм гларус. Добре, а нямаше ли да е по-логично вместо гларуса да си човека, който готви? Човека, който готви. Йо, слушай ся. Бродя в магазина, вън е зима и има сняг, блокове се сливат в броня сива. И взимам хляб, козе сирене от тази витрина, скива и лъха хлад. Сливов мармалат и щанца с шоколад, но дай назад. Отнесох се в мисловен водопад, а всъщност щях да готвя нещо, дето го видях вчера на обяд. Обзет от глад, котлет от врат. Какъв обрат. Връщам се и взимам всичко, което имам. Записано в чата с баба, питах я какво се слага в манджа такава, щото моята готварска проява е слаба. А тя е книга цяла, с рецепти, които е събрала, докато е бдяла. Над мен баща ми и брат ми беше супер врява. На масата стоеше супа вряла, в купа бяла. Купих цялата храна, тръгнах и се върнах у дома. Измръзнах в ръката ми турба, с котлет подправки една глава. Лук, която нарязах върху дървена дъска. Шук, с който чуках по месото като луд. Чувам чук-чук, по стъклото някакъв глух звук. Поглеждам, виждам гларус луд с бял пух. Въх, чувам чук-чук, този път по вратата. Почесвам си брадата. Кой е тук? Мисля си на глас. Кой на тази дата и в този час ще ме търси то в Бургас? Може би съм аз? Може би съм аз ли? В смисъл, оставам слисан от тази подсъзнателна мисъл, която Бог е написал. Дори да е плод, домата, братко е кисел. Накратко съм вписан в плана, явно е мислен от двама. Единия няма глава, а на другия му писна от драма. Водата писна във вана и се опита да мисне капана. От питата гризна голяма хапка, опипа тавана, замазна капка и пита дали е признак на младост кратка или ще умре като призрак с готина шапка.